51-во училище Елисавета Багряна. 51-во Елисавета Багряна. Столичното 51-во училище Елисавета Багряна. Училище Елисавета Багряна в София. Столичното 51-во училище. Столичното 51-во училище. Столичното държавно 51-во училище. Столичното 51-во село Елисавета Багряна. Бях на вашата възраст, като бях ученик, не съм имал мечта да стана нито учител, нито директор. Като всеки нормален младеж исках да стана футболист, после исках да стана артист, исках да се отдам да бъда певец, но нито едно от тях не стана. Много ми вървеше математиката, завърших в университета математика и тогава по разпределение трябваше да стана учител по математика. Много ми хареса, много лесно ми се получи контакта с учениците и едва като започнах да работя като учител, тогава реших, че това е точно за мен да бъда учител. След това така се оказа и моята сестра също учителка, съпругата ми учителка. Просто аз съм в едно учителско семейство. Училището е открито през 1961 година. С течение на времето учащите в него печелят най-различни награди в спортни състезания, както и в разнообразни конкурси. В началото на 90-те се добавят художествени паралелки, а малко по-късно и интензивно обучение по чуждестранни езици. До днес това са главните сфери на образование. Можем да се гордеем с приветлива и социализираща среда, която предразполага творчески младите. С качественото обучение и възпитанието в морални ценности, което даваме на децата, се превърнахме в едно от емблематичните училища на столицата през последният половин век. Завършването на университета, точно така преди 20 години, си търсих цяло лято работа, съвсем случайно си бях подала документите тук, евентуално някъде да постъпя на работа, защото аз тогава все още беше студент и трябваше да се работи. И съвсем ненадейно, учебната година беше започнала, да се обадих, че колега напуска, така набързо. Ясно. Станах учител, така имайки и примера на моя учител по математика, който наскоро, за съжаление, почина. Така и всичките ми мои съученици бяхме така с много добри чувства и всички казвахме, че това е най-добрият учител. Той всъщност ни научи на математика. И не случайно аз се насочих към математиката. Преди исках нещо друго да става. Мислих и художник съм мислила да става, и спортист, но така живота ме отведе към математиката и в никакъв случай не съжалявам. Макар че така доста напрегната професия, но има моменти, в които се чувствам много така горда и с кеф, когато някое дете постигне желаното от него развитие, влизане в университет или изобщо когато аз съм помогнала за това. Много улеснен. Разполагаме с аудиовизуална техника. Опитваме се да представяме с повечето неща тук на телевизора на плазмата, да могат да се гледат. Тъй като вашето поколение, което гледа, по-малко човек. И в това отношение имаме напредък. Стремим се да сме в крак с технологиите и с последните открития в тази материя. Нашето училище разполага с база за подражание. Оборудвани сме с технологично ориентирани кабинети и ателиета, под което се има предвид, че в повечето стаи има поне по един компютър, както и плазмен телевизор или мултимедиен проектор.
Отделно имаме 6 компютърни зали, кабелен и безжичен интернет, видеозала, информационен център, заседателна зала, богата библиотека и 2 физкултурни салона. Имаме си и неповторим училищен параклис. Аз искам да бъдем едно училище, в което основният слоган, основният мотив, основното девиз на едно такова училище да бъде учениците да се чувстват чудесно в него, учениците да са щастливи. Това е измерителя. Нашето училище в продължение на 15 години, ние вече 12 години играем в финали на републиканско първенство, от които, не знам дали ще бъдат точно, но 10 пъти сме шампионки. Месец, в който месец преподавах на 7 и 10 клас, общо взето големи ученици, с които намерих много добър контакт, много добър език, много усмивки на среща. Това е най-хубавото, всеки ден да се срещаме с тези невероятни усмивки. И всъщност точно това ме доведе тук. Веднага след дипломирането си подава документите за работа. Така става класен ръководител на 8-ми клас. Преподава по български език и литература. Споделя, че работата й носи удоволствие. Децата бързо свикват с нея и не се притесняват от факта, че е толкова млада. При нас можете да намерите високо квалифицирани преподаватели за всеки един предмет. Предлагаме чуждоезиково обучение, което включва английски, френски, италиански, руски, както и факултативно изучаване на китайски език. Сред художествените специалности наблягаме и върху обучението по информационни технологии. Разполагаме с повече от 40 разнообразни извънкласни дейности. Което вероятно няма да се хареса много на учениците, но вече отсъствията и оценките ще се пишат онлайн, тъй като разполагаме с тази техническа система. Преди 4 години отидох в Американския колеж и видях там е така в момента и си казах, добре, ще дойде време ние да го направим. Не. Това е добра грешка. Става ми топло. А какво се пола? Режи. Тук казва, че е падал. Не ми знам името. И аз благодаря, беше много. Така да, дай си изключението. Добре, да, това се Walking down the street. Yes.
едва ли не мога. Говори ми нещо. Да, аз съм болен болезнен. И ама баба. Всичко наред. Да, добре, имаме нещо. Мога биш направо нещо смислено за това. Все едно работиш. Не, чакай. Другия кадър беше писал с двете ръце, ако сега си така и шифтвам между тия два кадъра, ще е някакво нелогично. Make me feel so good, but I feel alright.